Здравейте и добре в последното ни видео. Както виждате, тук абсолютно всичко е готово за новогодишния стрим. Защото сме при Калвян, нали, не е абсолютно същото като в нас. И сега ще играем на Brawl Stars. Ето. Така, виждате, мисля, че да. И сега ще поканим Калвян, защото на него му остават супер малко купи до мегабокса му. Чакайте само да покажа. Да. Ето, вижте. Колко малко му остава? Остават му само 38 купи, да. Добре. Ние сме първи на... Я да видим. А, добре. Както виждате на Кроу, вече имам, нали, на Resistance, на втори левел. Добре, нека да играме на Showdown, защото там най-много се печели. Така. И хора, и колонката не е пусната, нали, в момента, защото тя ще е много яка, вие ще видите. А защото, нали, да не се хаби батерията, аз гледах, обаче не разбрах къде се вижда батерията и да. Хора, ние малко, нали, ще спрем камерата, за да потрупаме купи. Е, това е новото пинче и, нали, продължаваме с видеото. По-малко купи ни остане, ще покажем. Ще пуснем, да. Така, хора, вече са 29 купи. Чакайте, че малко размазах. Много малко хора не са. Да, хора. И на стрима, нали, който ще е към 8:30, сега е 7:15, ще изпълним повечето от мислите и ще минем и на Калвян Brawl Pass-а. И добре, нека да продължаваме с трупането. Така, хора, както виждате, стават 20 купи. Ето, хора, както виждате, остават... Чакайте малко, така. Остават само 13 купи до мегабокса. И така, хора, остават ни само 11 купи до мегабокса. Така, хора, остават само 6 купи, както виждате, и ще отворим мегабокса. И също само да ви кажа, нали, това ще е последното видео за тази година. След него, нали, казах, че да. Ще има и стрим. И ще го кръстим последно видео и стрима ще го кръстим последен стрим. И да, нека да продължаваме с клипа. Така, хора. Както виждате, натрупахме 16 000 една купа и вече Калвян може да отваря мегабокса. Давай! И чакай. Увеличи си звука, ако искаш малко. Така, давай, 1, 2, 3. Хора, 6 неща! Хора, само да не герай. Давай. Може ли аз да ти отворя нещото? Динамайк. А, колет. Не, искам аз. Дай да мога. Бум. А ти предишния път не ми даде. Това беше на стрима. Генерал, не си какво. И сега. Карел. Готови ли сте? 1, 2, 3, давай. Нищо, Star Power на Рикошет. Обаче е много силен този Star Power. Да. И всички го знаем. И хора, сега на стрима ще натрупаме, нали, мегабокс. Я отвори Brawl Pass-а да видим. Бигбокс и мегабокс за отваряне. И чак само. И монетки. И монетки и ето това много готино пинг пакче. Добре, хора, връщаме се след един час някъде там. Добре. Айде. Чао. Другата година. Да.